това да се промени. Сега, наживо в студиото казвам довиждане, господин Колев. И... довиждане. И би трябвало да имам жива вайбър връзка с Красимир Стоев от Националния институт по метеорология и хидрология. Господин Стоев, здравейте, чувате ли ме? Здравейте, добър ден на вас и на зрителите на Нова Нюс. Така, господин Стоев, оранжев код за бури и градушки в няколко области у нас. Във вторник метеоролозите предупреждават за количество на валежите между 40 и 65 литра на квадратен метър. Кажете ни, къде са опасностите, за какво да внимаваме? Да, действително, както за днес, така и за утре ще е в сила предупреждение от оранжев код за значителни валежи, гръмотевични бури и градушки. Днес в северо-западна и централна северна България, а за утре в 7 области от централната част на страната. Причината, виждате, това е последната спътникова снимка и анимацията, линията на студения атмосферен фронт, който вече доближава западната ни граница. Така че в следващите часове в северо-западна България, тук в Софийско, ще започне с развитие на купесто дъждовна облачност, гръмотевични бури и градушки. През нощта явленията ще продължат, като валежната зона и интензивността на тези явления ще се премества към централна, утре вече и в източна България. Това е основната причина. Добре изразен студен атмосферен фронт. Господин Стоев, влязохме ли вече в класическото лято, при което редуваме няколко дни брутална жега, няколко дни тежки валежи и градушки? Не бих казал, че това е класическо лято за климата на България. Така се получава сега. Да, два дни, в които ще премине фронт, след което постепенно отново стабилизиране на времето, повишение на температурите и в началото на следващата седмица отново ще си говорим за горещо време и доста високи температури. Докато си говорим за горещо време, говорим ли за толкова горещо време, че да създаде пожароопасна ситуация? Да, действително, пожароопасна е обстановката в централната и източна част на страната след така продължителната гореща вълна, високите температури и сушата, разбира се, те са фактор, от който зависи този индекс на пожароопасност. Така че днес в източната половина на страната има няколко области, в които този индекс е с доста високи стойности. Така че трябва да сме изключително и хората трябва да са изключително внимателни при работата с огън на открито. Кажете ни какво предстои през лятото. Знам, че е трудно да се направи прогноза до края на лятото. Въпреки това, можем ли да очакваме екстремни горещини през това лято? Въобще, как предполагате, че ще сте като обстоятелствата? Такава прогноза и то с достатъчно добра достоверност не може да се направи категорична прогноза, разбира се. Очакваме едно нормално лято за климата на България в умерените ширини, в които температурите 35-40 градуса ще са си често явление, но все пак трябва да имате в предвид, например за юли месец, абсолютни екстремум за България от 45 градуса и 2 десети, а пък 2007 година си спомням, че няколко десети не достигнаха да бъде подобрен този абсолютен екстремум. Сега поне на този етап не се виждат такива температури до 45 градуса, но дори да се случат температури над 40 градуса, те няма да са изключени от климата на страната. Добре, накрая дайте още един път да повторим къде са опасностите от, в тези дни от валежи и от градушки да са предупредени нашите зрители. Както казах вече, за днес в северо-западната част на страната и централна северна България е в сила предупреждение от втора степен оранжев код за значителни валежи, гръмотевични бури, градушки. Сумарни количества на валежите за денонощие 40-65 литра на квадратен метър. В останалата част от източна България предупреждението за днес е за жълт код за високи температури, те на места там ще достигат до 35-39 градуса. А за утре в централната част на България, в 7 области от централна България, е в сила предупреждение от втора степен оранжев код. Причината за това динамично време е преминаването на студен атмосферен фронт през Балканският полуостров.
Много ви благодаря. Красимир Стоев, Националния институт по метеорология и хидрология. Говорихме си за опасностите от прекомерни валежи и градушки в Северна и в Централна България. Внимавайте. Така, твой ден приключва. Останете с